Здрасти, как се казваш? Мартин съм. Петър Дончев. Александър. Аз съм Ибо. Знаеш ли какво е Escape Room? Мисля, че да. А ходил ли си? Като много малък съм ходил. Да, ходил съм. Да. И аз също, ама не скоро. Escape Room изолация имат едно предизвикателство за теб. Сега ще ти дам една загадка, да видим дали ще успееш да я разрешиш. Заповядай. Така, В първия е 9, 10, да. че елката е 10. долния калкулатор 15 плюс 15 минус 15. По 15 стават 150. 5, 9. А виж, тук са разменени, брат. Часовника е равен на 9. Значи това е 9. 9, 9 и 3. Елката обаче е с различни числа. 15 по 9, 9 по 15, Тук пак става объркване. 135, 135 плюс 9, 144. Значи 9 по 15, 144. 144. Браво! Изтегли си карта, да видим какъв ти е късмета. 10% намаление. 10% отстъпка. 15. Аз съм за 10, брат. Би ли посетил Escape Room? Със сигурност с приятели ще учим се забавляваме. Да посетя. Аз задължително. Задължително, да.